Земята вече има първото си трилионерче. Махлата е шок, защото се чудят как да измислят новата песен. Обаче, ние днес искаме да разгледаме дали му излиза сметката. Но преди това, колко е 1 трилион долара? Ще ви покажа два примера, за да се опитаме да си го представим, защото числото е прекалено огромно. Нека да отидем на пазар с 1 трилион долара и какво ще си купуваме? Направо ще купуваме цели компании, за да видим колко е това, бе? Какво може да си купим с 1 трилион долара? Първо ще започна с най-голямата верига от ресторанти в света, Макдоналдс, която в момента струва около 190 милиарда долара. Може да си купим най-голямата фармацевтична компания, която доскоро беше най-голямата компания в Европа, Novo Nordisk, която в момента струва около 217 милиарда. И нека си вземем нещо японско. Да си купим Toyota. Toyota в момента струва 201 милиарда грубо. И тъй като знаем, че луксът успокоява, ще си вземем втората най-голяма компания в Европа, а именно LVMH, която в момента струва около 270 милиарда и реално държи всичките луксозни марки, за които някога се чувал. Продължаваме с още два гиганта, а именно Porsche за скромните 46 милиарда и Mercedes Group за 48,33. Това са оценките от днес. И за твоя радост ще ти останат около 20 милиарда джобни да си правиш каквото си искаш. Добре, това бяха доста числа. Нека да видим дали с времето ще е по-лесно. Може да си чул сметката, но нека да видим колко абсурдно изглежда отново. Значи, 1 милион секунди са около 11 дена и половина. 1 милиард секунди са около 31,7 години, а 1 трилион секунди отиваме на 31 710 години. Което какво е? Грубо в същото време, когато европейците за пръв път започват да намират и да опитомяват нашия най-любим приятел – кученцата. Че се увличам, обаче на хората наистина не е трудно да си представим такива огромни числа. За това, че да го направим с един надник. Какъв ще ни е надника? 1 милион долара. Леко небрежно. И ще го смятаме от рождението на Исус Христос. 2200 и 2026 години по 365 дена, ако всеки един ден изкараш по 1 милион долара, ти ще си все още едно 800 години назад от там, където искаш да бъдеш. Защото за тези години, от раждането на Исус до сега, ще си изкарал 739 милиарда, а за да стигнеш 1 трилион, ще ти трябват още 800 години и през 2800-та, грубо, ако взимаш всеки ден по 1 милион, може да стигнеш тези числа. Добре, а кое точно струва 1 трилион? Сега ще погледнем кои са компаниите, които бяха обединени и реално как забогатя Илон Мъск. Като ще започнем с първия му успех през 1999, когато той влиза в разработката на PayPal и само 3 години по-късно PayPal бива продаден за eBay за 1,5 милиарда долара, което за нашия герой остават грубо 175-180 милиона, с които той реши да влезе в най-тегавата арена в бизнеса и то е тази с колите и тази с ракетите. Да ви покажа бизнесите, които работят. Ще погледнем последната голяма покупка на Илон Мъск, а именно Twitter или по-новому XAI, където той обедини една от най-социалните токсични мрежи, Twitter, с неговата компания за изкуствен интелект. Като успяхме да изкараме две уникални неща. Вече имаме XAI, може би най-тъпия ребрандинг, който е правен някога, и Grok. Най-слабия AI от големите имена. Като Grok в първите си 9 дена успя да генерира нещо прекрасно. 4,4 милиона снимки, от които, за съжаление, почти половината бяха компрометиращи снимки на хора, които със сигурност не са си дали съгласието да се случва тая екстра, да го наречем така. Да примем към короната в неговото портфолио, именно компанията, за която всички са чували, Tesla Motors, и как тя в момента продължава да губи битки на два фронта. И реално тези два големи проблема идват от това, че падат продажбите в САЩ, а на световния пазар китайците просто им изяждат обяда. От 2016 година насам продължаваме да чуваме как робот-такситата и пълно самоуправление идват следващата година,
Само че за последните 10 години не се е случило и се надяваме да стане някога си уж. Обаче, защо реално продажбите в Америка спадат? Тъй като Америка премахна своята субсидия от близо $7500 за всяка една купена електрическа кола. Вече тая екстра няма и успяха всъщност за Q3 на миналата година да поснат един път 500 000 продадени коли, което е рекорда за тях, но виждаме спад следващите 3 месеца и вече виждаме тренда, който е 2 години подред, как продажбите слизат надолу, тъй като няма кой да си купува Тесли. Втората и много по-сериозна заплаха е агресивният растеж на китайската компания за електромобили BYD с продадени 2,26 милиона коли, взимайки реално взимайки короната и първото място. Те са в момента най-големият производител на електрически коли в света и реално китайците им изяждат обяда навсякъде извън Америка. BYD продава рекордните 1 милион коли извън Китай през 2025, което е ръст с 150%, които са някакви нечувани числа. А в Германия и Великобритания, двата най-големи пазара за коли, реално BYD продължава да регистрира повече коли от Tesla, а продажбите в Европа грубо спаднаха с 28%. А иронията е, че китайските производители са забранени в САЩ, т.е. Tesla печели единствено на пазара, където конкуренцията им е блокирана със закон. Единственият бизнес, който реално изкарва пари, в момента е Starlink и има защо. Това е единствената компания, която предлага интернет чрез сателити, където и да си. През 2026 те имат над 10,3 милиона клиента в над 160 държави, което е ръст почти 2 пъти в сравнение с 2024. А през 2025 реално компанията излиза на печалба и има 11,4 милиарда приходи, което е пак 50% увеличение спрямо 2024. Starlink е единствения печеливш сегмент на SpaceX и най-големия източник на приходи в момента. Да сме честни, SpaceX, компанията, която продължава да бъде бижуто в портфолиото на Мъск, е тази, която всъщност реши един от най-сложните проблеми до момента, който е как аджеба да пратим една ракета, обаче после да я хванем, за да може да бъде преизползвана. Това драстично намалява цената да пратим нещо в космоса, което и естествено е една от стъпките, за да може да колонизираме Луната, но това не изглежда се едно възможно за този етап. Няма проблеми. На 12 юни 2026 дойде кулминацията, като SpaceX излезе на борсата с цена $135 на акцията и набра 75 милиарда, което е най-голямото IPO в света при оценка около 1,75 трилиона. Дебюта официално короняса Мъск като първия трилионер в света, но обратът дойде доста бързо. Акцията стигна пик от $225 на 16 юни, след това тръгна стремглаво надолу и на 1 юли Мъск официално изгуби статута си на трилионер, като акциите на SpaceX паднаха 6% и състоянието му се смъкна до мижавите 994 милиарда. Човека вече отново е сиромах като нас и обаче все пак да научим нещо полезно. Неговото най-силно оръжие продължава да бъде това той да успява да убеди хората в неговите истории и те да му дадат една голяма чанта пари заради тези обещания, които понякога се случват и понякога не. Каква е неговата идея всъщност? Е, че той залага на това целите, които си поставя, да имат грубо 50% шанс да успеят в времевия контекст, който им даваме. Това може би е най-лесният и най-добър съвет, който може да вземем от него, макар и да не се опитваме да пратим никой в космоса все още. Ако още не си трилионерче, а научиш нещо интересно, може да ме последваш за още повече бизнес и маркетинг идеи.